Будньо е! Teraz znaš kad smo ostriš. Пешка, дай скокче малко. Газови ли са? Газови ли са амортисьорите? Ако искаш и без амортисьор, да видим черно. Не, кива амортисьор. Ама само на такова стържи. Там пружина. Да, не това е амортисьор. Пешка, си можеш на кръгче? Абе, ти си клипове. Ма не ги деца. Чики, ай? Що само до нагване? Карай! Това е ти бил, защото... Вика, че ли му купуваме самолета, бе, мама? На мен това ми е бил всички лесно. Ама за кой е това колело, бе? Това е колело... За жена му роза. Изкара Яна за 10 минути. Живея колело, бе, вие не знаете. Варно, дай да вземем леки. Е така, да бе? Мало 85 кил. Стане така. Да ви ми това е. Е, си на мотор купуваме, вади суетата. Е, поне до ходи никой дигаш. Ама оди по-скъп. Еми, не знам. Това е най-скъпото от тази фирма. Я. 210. Черно и бел цвет на нас. Това има нещо. Това е тако. Това е амортисьор. Ама то по-твърди. Не по-твърди. Но само си мислите и стана човек. Дебел ли? Дебел е, че му 80 кила е.